Измина почти седмица, изпълнена с много напрежения и драми по уста, ЦСКА и Централен спортен клуб на армията 1948. Армейците понесоха тежък психологически удар, след като легендата на червените Стойчо Младенов зае ръководна позиция в тима на благодетеля им Цветомир Найденов. Мнозина не вярваха до края, че това ще се случи, но останаха разочаровани от постъпката на човек, когато са идолизирали през последните години. Човек, носил им много радости и победи, сега остави неприятна горчилка в емоциите на многобройните червени фенове. След като много други емблеми на ЦСКА, като Спас Джавизов, Ради Здравков и Любослав Пенев, избраха да работят за тима от Бистрица, сега дойде и ред и на Стойчо Младенов. И като допълним и грозните сцени в сектор Г в мача срещу Базел, сякаш победата срещу швейцарския тим някако стана на заден план. Победа, която доближава армейците до трето поредно участие в групова фаза на европейски клубни турнири. Събитие, което със сигурност ще отмие малко мръсотията, която трябваше да понесат привържениците. А самия Любослав Пенев обяви в пресконференция. Не сме се срещали с Стойчо Младенов, едва ли ще се срещаме често. Фактът, че започва да работи в клуба, не означава, че ще си променя отношението си към него. Той няма да се занимава с футбол, докато аз съм в клуба. Тази тяхна връжда продължава от доста години и не изглежда, че скоро ще има край. Но и само доказва докъде са се докарали тези вече две бивши емблеми на ЦСКА. Пенев се обърна и към бившия си работодател Гриша Ганчев. Рано или късно ще има един ЦСКА. Този ЦСКА ще бъде на феновете и за феновете. Защо бях поканен на армията? За да матирам напрежението между фенове и ръководство. Ръководството не иска да сме първи, не иска трофеи и ЦСКА да е в позицията, в която заслужава. Когато Гриша Ганчев пристигна на българска армия през 2015, бе прият с голяма радост и с надеждата, че ще вдигне армейския тим и ще ги отведе до така мечтаната шампионска титла. Титла, която не е печелена от тима вече 15 години. По една или друга причина тя продължава да обягва, въпреки че червените бяха много близо на няколко пъти. Въпреки това, хегемона Лудогорец винаги успяваше да сграбчи титлата. Но нека да се върнем към тима от Бистрица. Според мнозинството фенове на ЦСКА, тези легенди са се обвързали с този проект поради една единствена причина. Доста меркантилна и прозаична. За пари. Те решиха да потъпкат достоинството си и да поемат пътя на сребролюбието. И ако за Любослав Пенев това до някъде е нормално, той все пак е треньор, който търси къде да продължи работа, то за Стойчо Младенов просто няма логика. Но той избрал своя път и със сигурност е загубил мястото си в сърцата на хилядите фенове на тима от българска армия, където със сигурност е повече от ясно, че вече не е добре дошъл. Дали ще имат сили да му простят това съгрешение, те първо ще разберем.